Това са 4 правила, които много велосипедисти нарушават, без дори да знаят. Караш си колелото, лек вятър, свобода и изведнъж закона за движение по пътищата казва: чакай малко. Първо правило – светлоотразителна жилетка. Не е мода, закон е. Ако караш извън населено място, през тъмната част на денонощието или при намалена видимост, трябва да блестиш като коледна украса. Светлоотразителна жилетка или светлоотразителни елементи се явяват задължителни. Второ правило – караме вдясно, много вдясно. Закона казва: движи се възможно най-близо до дясната страна. Да, асфалта там може да е по-лош, но закона за движение по пътищата не се интересува от това. Трето правило – светлини. Отпред бяла или жълта. В тъмното или при лоша видимост, ако отпред не светиш, все едно караш в режим невидим велосипедист. Закона не харесва това. И четвърто правило – на пешеходна пътека слизаш. Защото там вече ставаш не велосипедист, а пешеходец с велосипед. Спираш, слизаш, буташ. Да, знам, губи се инерцията. Законът не се интересува и от това.